Добро утро, вълшебни и прекрасни хора! Отново поставяме началото на новия ден заедно. Седем отровни думи. Днес ще си поговорим за силата на думите и за това колко много те влияят на всичко това, което правим. Защото ти си този, който изричаш всяка дума. Всяка дума от своя страна създава определена честота на вибрация. И тази честота на вибрация, която ти създаваш заедно с думите, които изговаряш, остава в теб основно. И затова е много важно да си даваш сметка за речника, който имаш, за думичките, които използваш. Да, аз съм уверена, че ти осъзнаваш, че има едни такива негативни думи, които ти най-вероятно не употребяваш. Днес обаче аз ще ти кажа 7 думички, които те не изглеждат паразитни на пръв поглед, но всъщност имат огромната сила да понижат твоята енергия, да блокират пътя ти към благоденствието и към изобилието, защото ти ги употребяваш абсолютно инертно. Дори не си даваш сметка много често, че ги употребяваш, и дори не си даваш сметка как тези думички, на пръв поглед абсолютно безобидни, произвеждат една тиха отрова, която остава в самия теб. Кои са тези 7 думички? Първата думичка е думичката да. Не просто думичката да, а онази думичка да, която много често си позволяваш да употребяваш през филтъра. Да, през филтър тогава, когато искаш да кажеш не, тогава, когато не искаш да обидиш някого и тогава, когато не би искал да откажеш нещо на някого. Обаче, чудесно е да казваш да. Чудесно е да правиш прекрасни неща за хората и да им помагаш. Но, когато това да е през филтър, когато това да е през зъби, когато това да е казано, всъщност ти си искал, ти си крещял отвътре да кажеш не, това да всъщност започва да произвежда вътре в теб една отрова, която в последствие прави така, че денят ти да бъде не чак толкова приятен, колкото би ти си искал. Така че внимавай всеки път, когато казваш да през този филтър, за да не откажеш на някого, защото не можеш да кажеш не, за да не обидиш някого или защото такива са очакванията, които има някой към теб. Това да, което всъщност би трябвало да бъде не, изключително много трови твоята лична вибрация. Защото човека, на който си казал да, той ще ти благодари, той ще бъде щастлив и доволен, обаче отровата остава вътре в теб. Друга една такава думичка, която е изключително паразитна и която е добре първо да осъзнаеш дали използваш в твоя речник и след това да помислиш как всъщност тя ти влияе, това е думичката трябва. Всеки път, когато кажеш трябва, всеки път ти заявяваш по някакъв начин, че сега ще трябва да направиш нещо на сила. Сега си задължен да направиш нещо за някого или да поемеш някакъв ангажимент. И всъщност това трябва отравя абсолютно подповърхностно, абсолютно подмолно твоята вибрация. Ти вече тръгваш да правиш нещо с не толкова високочастотна вибрация, в която си влязал. Би могъл да замениш думичката трябва с, например, бих искал да или бих желал да. Не трябва да направя това, а бих искал да направя това. Автоматично това променя постановката, от която тръгваш, изходната позиция. Трябва да направя това е наистина някакъв вид задължение, нещо, което на тебе не ти е безкрайно приятно, обаче хайде от теб да мине. Бих искал да направя това, това вече показва твоята лична воля, това вече поставя вибрацията на съвсем друго място и ако само замениш това трябва с бих искал или бих желал, тогава наистина ще направиш нещо изключително полезно и прекрасно за себе си. На трето място е думичката умора или уморен съм. Скоро се хванахме с човека до мен, с моя съпруг, че прекалено често използваме това словосъчетание уморен съм. Да, може да си уморен. Може наистина да си прекалено изтощен, но не го утвърждавай, не го повтаряй. Само забележи как по инерция започваш да го повтаряш много по-често, отколкото е необходимо.
И накрая то се превръща в една паразитна думичка, в едно паразитно словосъчетание, което ти след това започваш да употребяваш, дори когато то не е толкова валидно в момента. Обаче, всеки път, когато кажеш уморен съм, ти утвърждаваш един факт, който никак не е приятен и нещо повече. Не само, че го утвърждаваш, ти правиш така, че Вселената да ти донесе още повече причини, поради които да бъдеш уморен. Помисли за това. Прекалено често използваме това словосъчетание или тази думичка «уморен съм». Дори когато си уморен, не го вербализирай, защото всеки път, когато го вербализираш, ти го затвърждаваш и Вселената няма друг избор, освен да ти изпрати още и още причини, заради които ти да бъдеш уморен и изтощен. Така че отстрани тази много нежно паразитна думичка от твой речник. Следващата думичка, на която бих искала да обърна внимание, е една дума, която обикновено ние дори използваме в позитивен контекст. И това е думичката проблем. Когато всичко ни е наред, ние не казваме всичко е наред, ние казваме няма проблеми. Няма проблеми, да, обаче Вселената чува думата проблем, проблем, проблем. И ти отново я принуждаваш да ти донесе още от това, за което постоянно утвърждаваш с твоите думи и вербализираш. Думата проблем, това е една наистина паразитна дума, която ние дори не си даваме сметка колко често присъства в нашия речник и колко често чрез нея описваме някакви прекрасни неща. Това не е проблем за мен, казваме, или няма никакъв проблем. Да, обаче има, защото Вселената не чува тези малки думички, няма, не и така нататък. Вселената чува думата проблем, проблем, проблем. И ти непрекъснато вибрираш пред нея в една негативна окраска. Когато казваш непрекъснато няма проблем, това не е проблем за мен, никакъв проблем да го направя, помисли колко често го употребяваш. Вселената се чувства длъжна да ти донесе още от някакъв вид проблем. Така че ревизирай тази думичка в твоя речник и помисли колко често всъщност я използваш. Ето ти още една такава дума. Думата мразя. Защо непрекъснато трябва да кажеш, че мразиш едно или друго нещо, дори когато наблюдаваш вътрешния си монолог? Вместо мразя, можеш просто да казваш думичката не харесвам, не одобрявам. Това е съвсем различно утвърждение, което задаваш пред Вселената. Мразя наистина вибрира в откровенно ниска вибрационна частота. Откровенно ниска вибрационна частота. Но понякога използваш просто по инерция. Мразя. Колко по-добре звучи не харесвам. Ето това е нещо, на което дори съм научила моята дъщеря, която винаги, когато нещо не й допада, казва, че не го харесва, но думичката мраза почти никога не присъства в нейния речник. Много е важно да осъзнаваш, че това са едни думички, които наистина привнасят една лека невидима отрова вътре в самия теб. Когато кажеш мразя, това е нещо, което насища самия теб с тази не много позитивна и приятна вибрация и енергия. Така че помисли да замениш тази думичка, защото наистина много често я употребяваш за неща, които не са ти особено симпатични и приятни. Ето ти още една такава дума. На шесто място, макар че аз не ги подреждам по сила, защото за всеки един от нас всяка от думичките използваме с абсолютно различна частота, обаче има една такава паразитна дума, която ние дори не осъзнаваме, че употребяваме. И това е думата «О, ужас!» или «О, ад!» Какъв ад? Какъв ужас? Думата «ужас» само си помисли. Да, ти я използваш инертно. Да, ти си мислиш, че не влагаш в нея онова смислово съдържание, което съдържа тази дума. Обаче някъде на дълбоко подсъзнателно ниво, тази думичка ужас или ад прави някакви връзки вътре в сърцето ти, вътре в веригите, които от неврони, които се свързват някъде там. Думата ужас, тя привнася толкова много негативна енергия, която ти дори не можеш да си представиш как повикваш в живота ти, и то абсолютно нецеленасочено, абсолютно неумишлено,
абсолютно на пръв поглед инертно, но това са неща, които така или иначе влияят, защото тези думички са безкрайно наситени с много силна негативна енергия, с много силен негативен заряд, още от времето, когато си бил дете. И дори да си мислиш, че не ги използваш в този смисъл, повярвай ми, те влияят. Те някъде там правят едни малки връщици, които така или иначе влияят на начина, по който се чувстваш и на вибрациите, които излъчваш от теб. Помисли си за това. И ето ти още една думичка, седмата от тези седем, за които стана въпрос. Думичка, която използваш наистина инертно, която наистина тя не е някаква лоша или негативна дума, обаче ти влияе безкрайно негативно. И това е думичката никога. Много често се заричаме. Много често казваме, никога на мен това няма да ми се случи. Аз това никога не бих го направил по този начин. Никога няма да постъпя точно както постъпи този човек. И Вселената само това и чака. Никога не казвай никога. Това поставя една невидима, енергийна и то отрицателна стена пред теб. Това никога по някакъв начин те отдалечава и те блокира за хубавите неща да дойдат в живота ти. Никога не казвай никога. Тези думички, седем, които разгледахме току-що, наистина не звучат негативно. Те не звучат негативно. Те звучат като част от речника на почти всеки един съвременен човек. И точно това ги прави толкова отровни. И точно това ги прави толкова паразитни. Защото ние ги използваме много по-често, отколкото си мислим, че ги използваме. Използваме ги много по-често, отколкото осъзнаваме, че го правим. А тези думички имат силата да внесат определена честота на вибрация, определено качество на енергия, което ние произвеждаме и то остава за нас, така или иначе. Да, знам, че онези откровенно вредни, онези откровенно негативни думи, ти по някакъв начин ги наблюдаваш, осъзнаваш и си ги изключил от речника ти. Но тези думички, те наистина се чуват непрекъснато. Наистина ги срещаме много по-често, отколкото би трябвало. И наистина ни влияят много по-дълбоко, отколкото си даваме сметка. Опитвай се да заменяш тези негативни паразитни думички с тяхна положителна, с техен положителен израз, с положителен заместител на тези думички. Всяка една от тях има положителен заместител, защото точно така, както негативните думи въвличат самия теб, освен събеседника ти, самия теб в една нискочастотна вибрация. По абсолютно същия начин, ако ги замениш с техния положителен еквивалент, ти ще направиш така, че тези думи ще те въвлекат в една съвсем друга, високо положителна, високочастотна вибрация. И когато ти използваш приятните думи, когато използваш думите с позитивен заряд, ти създаваш една положителна настройка, една положителна вибрационна среда, в която се намираш и самия ти. Една положителна вибрационна среда, в която пребиваваш и самия ти. Така че наблюдавай думичките. Без, разбира се, да отиваш в крайности, никак не харесвам крайностите. Има ни хора, които толкова внимават за всяка дума, която казват, че по-скоро това не е толкова положително, отколкото си мисли човека. Не изпадай в крайности, но започни да наблюдаваш. Виж какъв е твой речников запас. Виж кои са думичките, които са ти много любими. Дали тези думички са положителни или точно обратното. Ако са положителни, направи всичко възможно, за да ги запазиш, защото те довеждат една прекрасна енергия и вибрация, променят средата вътре в тебе. Защото думичките са нещо, с което ние боравим непрекъснато. И това е една енергия, която къпе всяка наша клетка. Всяка наша клетка се къпе също в енергията на думичките. Помисли за думичките, които използваш, помисли за тези седем, които ти разказах днес. И наблюдавай как, когато започнеш да променяш всяка негативна, отрицателна, отровна думичка с нейния положителен еквивалент, ти отново можеш да изразиш същите неща,
Но начина по който ти ще вибрираш, средата, в която ще пребиваваш, и ти, и събеседника ти, и ти, и хората, с които общуваш, ще бъде, ама наистина, коренно различна. Вярвам, че те накарах и ти помогнах поне за малко да се пренесеш в един друг свят, да забравиш за часовника, да си спомниш за теб самия, да си спомниш, че и теб те има. Вярвам, че заедно полагаме началото на един възхитителен и прекрасен ден. Точно такъв ти пожелавам да е днешния ден. Напомням ти, че живота е изключително прекрасен. И ти пожелавам един магичен, дъгичен и вдъхновен ден. До скоро! Чао-чао!